Ще вдигам пушилката. Чакаме цялата вселена, която вече е моя. Предварителният кръг приключи, предстои финалът. Братя Титани! Как е в онази отвратителна тъмница? Кой ви затвори в нея? Зевс! След като ви освободя, кое е първото, което ще направите? Ще го унищожим. Ама правилно. Да смажем Зевс. Да го замразим. Да го разтопим. Да го издухаме. Момчета, Олимп е натам. Зевс. Да го замразим. Остър поглед, спри. Имам специална задача за теб, еднооки.